Чекай, Рашес, мога да те сваля после. Ами, да, би било супер. До Драгалевци, само да му ставиш да... Да бе, няма... Там поставя, там аз ще го организирам. Това може някъде добре. Ами, ако искаш да пиши ми номера. Добре. Чакай само, че... Малко сложна работа, че този телефон не знам как се работи. Той тук вече няма... Явно си щупал наскоро телефона. Да, да, и не е готин той изобщо. От другите не става карта, казвам. 0898 388 788. Тебе те зарязаха ли? Георги само. Да, той ме... Да, ти извиня ли? Да, да. Да. С автомобил ли си? Добре. Много е странно това телефон. Направо. Скоро? Чакай, че нещо хубаво сне. Да, да, аз ти го видях много. Добре. Чакай, че много хора ме звъднаха. А това е този номер ли? Или не го знаеш? Знам, че го чакам. Не, защото може да се смени карта. Най-горето. Или то 904. 8904 там. Да. Да? Да? Ей, сега ще погледна. Мисля, защото като го гледаха... Ти и Стела. И ти. Хубаво. Взимайте си води меденки, защото надолу не мисля да ги свалям. Хайде, кой е глад? Рогна спряха. А какво ли искаш ли? Това трябва да се поддържа. Стоп! Те са ми зони си видявам. Ими това. Мамо, нека да. Още една сервенти. Една, има, като гледайте оста. Благодаря ти за идеята да се поддържа горе. Колко вода ще? Господ, пиете, течности. И аз ако може една водичка. Малко се стопи, че се гледа слънце. Чао до нови срещи, ако има някакви мероприятия. Не, не искам, студена. Ами ти ще остопиш. Ще малко се да се служи вътрешен. Той това го има. Ще се пазя още, че... Няма е тук, ще оставя някой, ако иска. Съжалявам, че в момента до 30 април сме неприсъствени със заповед и най-вероятно сте и до края на семестър. Иначе имах идеята да връчиме купата на ректора с целия ваш състав на някои от академичните съвети. Би било добре за вас най-вече, но... За сега петата вълна спира. А той има ли го в момента академичен? Да, или е онлайн? Се повежда има го само, че е онлайн. Да. И точно това, че като си дойдеме присъствено. Да. Или по-скоро да не ви прозвучи на хално, ама живи и здрави. 2022 ще трябва пак. На състезание? Вие кой курс сте? Е, ми аз виждам на... Аз нали написах, ще има аз направо... Това, че ме беше страх сега, дали да ви стимулирам, дали да не изпаднете в предстартова апатия, защото ще кажете, имаме национали, имаме Ели Досева, Елия разкриха, бе. Емилия разкри. И Мира също добре се представи, не, много добре. Борда също на ниво. Ами ако и пак Пампорово на Джуров да ни да перзе конт направо да ги кара в техническия купите. Да, но аз ще се радвам там да направим игри в Пампорово. За да отидем. Чао, чао. За да си останете доволни. А ако... Той Ники много готин ми ти иска. Да, да. Състезанията е едно, обаче това не е фон. Да, да.
Е, ние с него ни беше най-топ годината, въпреки че сега е много топ, като виждам кое е класиране. Те студентите си има привкус, да. Вие ковчето е, че не сте на, на Пампорово. Защото, нали, тук за един ден идваш. Или те няма как да ги пуснат толкова време. Не, не, в смисъл цялата емоция от там 3-4-5 дена колкото са, да.